Продължава разчистването на участъка от магистрала Струма, след като се срути подпорна стена. Това стана в навечерието на дългите почивни дни, които започват от утре. За причините за аварията и къде да очакваме етапи по пътя към родното и гръцкото море, на пряката ни линия сега на магистрала Струма е инженер Даниел Иваничков, директор на дирекция поддръжка на пътната инфраструктура в Агенцията за пътна инфраструктура. Здравейте, добър вечер! Добър вечер, здравейте! Господин Иваничков, Национален институт за метеорология и хидрология на БАН направи справка след специално наше запитване и от нея става ясно, че през миналия месец валежите в участъка, където се намирате в момента, са в нормата, т.е. няма извънредни количества дъжд. Това отново поражда въпроса, каква е причината за това срутване? Вижте, причината за това срутване се характеризира най-вече с масива от почви зад зоната на срутването, които са глини, задържащи изключително много голямо количество вода в себе си и неспособността същата да се абсорбира в тях. Добре, това предвидимо ли беше, да кажем така, за нашите зрители? Можеш ли да бъде предвидена тази авария в този ред на мисли? Та авария по нито едно укрепително съоръжение не може да бъде предвидена, тъй като по същото нямаше визуални дефекти спрямо методиката за оценка на подпорните стени, които се изразяват в следене на работните фуги и визуална оценка на седмична база. Добре, казахте, няма визуални ефекти, но тази сутрин нашия колега Емил Митев засне кадри с дрон и на тях се вижда, че близо до срутването на няколко места по бетонната стена тече вода. Това нормално ли е? Водата изтича от оставените в основната укрепителна стена дренажни отвори, през които следва да изтича водата, за да не се задържа зад стената. Както виждате, и по продължението на допълнителните джоб стени, тъй като реално срутването става в края на укрепителната конструкция, а не в основната по-дебела стена, която показаха колегите ви сутринта. Към момента от наслагването на вода върху глина, водата не е достигнала конкретните зони, в които са отводнителите на съоръжението. Затова след преоткосирането на конкретно срутилия се участък, като краткотрайна мярка, ще бъдат изпълнени допълнителни дренажни и осушителни действия по стените, след което ще се предвидят мерки до края на строителния сезон, да бъдат възстановени и при необходимост след оценка на проектант, усилени краищата на цялата укрепителна стена, която е дълга около 500 метра. Добре, господин Иваничков, колко такива проблемни участъка има в магистрала Струма, за които казвате, че ще бъдат предприяти допълнителни мерки? Вижте, съобразно наличните договори и възможности по тях, ние осъществяваме контрол върху състоянието на съоръженията. Към момента същите не са оценени като опасни. Добре, казвате, осъществявате... Причината за събарянето... Да. Да, продължете. Причината за събарянето на конкретните два сегмента от тази стена ще бъдат установени след като разчистването приключи в утрешния ден, с анализ на проблема и ще бъдат определени допълнителните мерки. Казвате, че упражнявате контрол, но кой носи отговорност? Защото ако това се беше случило в друга част на денонощието, можем само да си представим какво щеше пък да се случи с пътуващите в този участък по магистралата. Несъмнено е така. Отговорностите на агенцията са ясно разписани и факт е, че Агенция Пътна инфраструктура носи отговорност за републиканската пътна мрежа и съзнава отговорностите си към нея. Добре, господин Иваничко, виждаме и в момента зад гръба ви на живо, че участъка се разчиства.
показахме и в нашия репортаж в новините преди малко, че само тежкотоварни автомобили минават по този участък. Можете ли да направите прогноза кога той ще бъде пуснати за леки автомобили? Участъкът плануваме да бъде разчистен до утре, след което да бъде направена оценка на състоянието на преовлажнения масив и да търсим възможности за 2 май за пропускане и осигуряване на 2 ленти за движение, което ще позволи лекотоварния и тежкотоварния трафик да вървят по магистралата. Останалите дейности е плановано да се, ако са останали дейности, да се извършват в рамките на лентата, на която се намираме. Така, по-малко от минута до финала на нашия разговор, кажете къде ще има промени в организацията на движението. Предстои голямото предпразнично пътуване. Промяна на организация на движението ще има на автомагистрала Хемус, на която са организирани и сме подали информация на сайта ни съвместно с колегите от Главна дирекция Национална полиция и съответните им структури и областните дирекции на МВР, реорганизация на движението през тунелите, които към момента ремонтираме Топли дол и Правешки ханове, като най-просто казано идеята е в празничните дни, когато очакваме трафик в съответната посока, да бъдат осигурявани по 2 ленти в ремонтиращите се тръби, посока на която трафика използва, на прибиране аналогична организация, тежкотоварният трафик в натоварената посока ще изчаква на място съгласно представената от нас информация. Всеки гражданин на страницата на АПИ може да намери подробно описание в кои дни от колко часа ще има въведена организация на движението. Благодарим ви за това участие в BTV новините, инженер Даниел Иваничков. Благодарим ви. С това се разделяме. Останете с програмата на BTV.